Здравейте, хора от YouTube. Здрасти. Днес с вас ще играем на Майнкрафт и ще Супер. направим една хубава къща. Трябва ти от кварц неща. Всичко кварц. Всичко от кварц. Сега. Аз започвам да го правя. Ти ако искаш ще се включи, ако искаш не се включвай. 1, 2, 3, 4, 5. Не е малка къща, голяма къща. 2, 3, 4, 5. Чакай. Аз ще направя вътре къщата, става ли? 2, Ти правиш отвън къщата, ти правиш сайт и аз правя обзавеждането, става ли? 1, 2, 3, Аз сега теб ще снимам. 4, 5. Поне снимай ето тъй. Ето тъй има снимай поне. Трябва ми и глас. На 2 етажа ли ще бъде? Сега само на един. Това видео ще е 2 часа, хора. Първия час само ще направим първия етаж. Или половината на първия етаж. 1, 2, 3, 4, 5, 1. Не 1, 2, 3, 4, 5, а 1, 2, 3, 4, 5. Ко се бъркаш? Никъде не може да броиш. Ти сега ще много броиш. Да, повече му от тип. Още 6 клас, пък не знаеш коя година ще е. бъде. Снимай отдалеч. Така ще бъде. Ела при мен снимай, бе. Застани отпред тук. Ето той ще бъде първото. Първи етаж с това места. Сега продължавам. 1, 2, 3, 4, 5, добре. И продължаваме. Добре. Няма да говорим толкова много, защото аз когато майстроявам не говоря толкова. Колко мога стана това? 1, 2, 3, 4, 5. Не майсторявам, а измайсторявам. Едно и също. Не, едно и също. Едното има повече букви, а другото има по-малко букви. Да. Има повече... Ти счупвай на земята, виж. Ти как счупвай, виж да видиш. От тук. О, включи ми това, е! Счупвай го от тук до тук. Счупвай цялото тук. Тъй. Това. Тук много малко ще бъде къщата, бе. По-голяма. По-голяма после. Абе, това ще бъде за 2 стаи само. Ние няма да правим стаи. От тук започвай да... Ще правим стаи. А и после да направим някакъв кораб на друг сървър. Кораб? Кораб, да, знам как се прави. Тук няма да счупваш сам. Айде, аз се включвам в строежа. Ко правиш, бе? Ти счупвай тука. Ма не може да сложим килим. Не, законния килим. Счупвай, аз искам да се счупваш. Добре, ти си работи там, твоята скапана къща.
Чай да видя дали снима. Снимаме, бе. Добре. Не съм барал нищо. Що стана тъй, бе? Какво стана, бе? Не съм го изчислил добре. 1, 2, 3, 4, 5, добре, сега. Ти не можеш да изчисляваш, бе. За 6 клас задачи хич не ги решаваш. Даже бягаш от час. Всеки е бягал от час. Аз не съм бягал само в първи клас. Все пак си бягал в първи клас. Ема не при учителя ми, при на занималната. Ние нямаме занималния. Нямате занимални, знаеш ли защо? Що? Защото училището е скапа. Да. По-хубаво да имаш занимални, да си пишеш домашните. Ко? Да, бе, ти пък изобщо не си пишеш домашните. Забравих. Щупихме навсякъде. Какво? Щупихме навсякъде. Голяма работа си. Виж, Гвард. Сега какъв килим искаш? Никакъв. Няма да слагаме килим. Започвай да нарежда с ето това. Тука. Започвай да нарежда. Знам как. Аз ще легна да спи. Трябва да легнем да спим, защото на тъмно не мога да работи. Аз мога. Аз не мога. Айде, лягай. Чакай, ла. Аз съм измислила едно много хубаво като... Абе, не ми пука, лягай. Добре, бе, чакай. Ти си наистина много тъп. Не съм тъп, умен съм, защото ти чупих лигото. Хора, голямо умейство. Ти не мой говориш още, бе. 1, 2, 3, 4, 5. Голяма смешка. 1, 2, 3, 4, 5. Коя го е заради на българската държава, бе? 2, 3, 4. Ти ще млъкнеш ли? Човека не знае. Ти много знаеш. Да, 671 година. Голяма работа. Ай. 1, 2, 3, 4, 5. Хубаво. Така. Трябва ми един друг. Втория етаж в другото видео. Втория епизод на това видео. Измислил съм, дето ще направим много хубаво нещо. Ще направим много хубаво. Много хубав път. Път? Какъв път, бе? Път, казах. Аз чух път. В коментарите пишете какво е казал. Път или път? Ние дали ще качим клипчето или не? Ще го качим. Да. Какво си правил тук? Кой е? Що си го направил тъй? Аз искам така. Дизайна е мой. Иди го чупиш. Добре, служи го поне тъй. Да, аз ги редувам. И ще стане много готино. Аз ще ти помагам. Не, бе, ти направи къщата. Аз ще се справя с това. Аз искам да ти помагам. Няма, бе, човек. И добре, бе. 1, 2, 3, 4, 5. Тук счупваме. Много добре 2, помогна. 3, 4, добре, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И продължаваме. Къщата почти е готова, хора. Сега ще правим вътрешния дизайн. Аз ще го правя по-точно. Двамата ще го правим. Ти как прави това отвънка? Аз сега ще правя отвътре. Няма. Аре, няма. Ще правим заедно. Добре. Ще правим, аз ще правя банята. Каква баня, бе? За коня баня? Да, бе,
Ти пък не знаеш какво е баня. Ти пък много знаеш. Да, поне се къпя. Аз знам какво е баня, не ми викай. Много добре си го изчислил. Мерси. Виж как стана. Много хубаво, нали? Пода стана идеален. Виж го отгоре. Нали? Стана яко. Това съм аз. Дизайна. Ама аз ти викам, тук да бяхме го направили той. Ще да стане яко. Кое? Тук да бяхме го направили той. Не. Няма да стане много хубаво. Така. И приятели, може да ви дадем на Minecraft 0.11.1 линка за сваляне. Долу в описанието ще може да го има. Може и да го няма. Защото можеш да не го направиш. Да. Защото те мързи. Ти ме познаваш много добре. Да. Къщата почти е готова. Сега ще правим тавана. Може ли аз да направя тавана ти об завеждането? Добре. Сега на мен ми трябва, първо ще направя един хладил, първо ще направя място за сядане. Аз мразя да има толкова прозорци, затова тук ще ги махна. Тук ще направя направо. И аз не обичам много прозорци. Обаждат ми се. Довиждане за днеска, това е видеото, хора. Нещо стана на моя телефон, не знам какво. Обадиха ми се и нещо се